Уважаеми зрители, вие сте с Политиката на прицел. Вижте какви теми ще разгледаме до края на предаването. Популизмът не се плаши от коронавируса. Коментар на професор Огнян Минчев. Ваксините срещу COVID-19. Политическо обещание или реалност? Говори академик Богдан Петрунов. Сега започваме разговора с професор Минчев. Здравейте. Здравейте. Включвам ви, защото вие от самото начало на кризата апелирате за мерки, каквито има в останалите европейски държави. Сега разкритикувахте правителството за това, че се забавиха с мерките. Но за разлика от политиците, които го правят сега, вие в нито един момент не сте се заиграли с теория на конспирацията, защото сега видях такива случаи. Политици, които се заиграваха с теория на конспирацията, днес говорят, че трябват мерки. Вие защо смятате, че се забавиха? Нека първо да кажа, че аз не съм любител на първо място на ограничителните мерки. Mm-hmm. Аз още от самото начало на кризата смятам, че е необходимо да има държавна политика, която да преценява трезво и организирано необходимите мерки, които трябва да се вземат за ограничаване на епидемията, на заразата. И смисълът от това не е, както се казва, да ви вържем маските, за да ви затворим устата, нито пък смисълът е в това да бъдат отнети някакви други свободи, да бъде по някакъв начин уязвена икономиката и така нататък. Смисълът е в това да бъдат спасени човешки животи, да бъде спасен живота на колкото се може повече хора пред лицето на едно предизвикателство, за което вече, за мащабите на което вече сме наясно. Това само като уточнение. А иначе защо закъсняха сега тези мерки? Те закъсняха просто защото правителството нямаше достатъчно увереност да ги въведе. Не бих искал да звучи като оправдание за управляващите, но те наистина не се чувстваха достатъчно авторитетни на позициите, които заемат, за да въведат мерките на време и да въведат мерките по начин, който да синхронизира процеса в България с този в съседни страни и в страните от Европейския съюз като цяло. Какво? В смисъл, премиера се страхуваше или притесняваше, не знам какво, как се е чувствал, но кое го притесняваше? Рейтинга му, защото е ясно, че който предложи по-строги мерки не е популярен, или протестите? Премиерът се държеше доста опортунистично още от май месец, от юни месец, когато бе вече вдигнат първата карантина. Тя не беше точно карантина, не бяхме точно затворени, имаше много сериозни ограничения, както помним всички. И тогава беше времето за постепенно либерализиране на мерките с цел да се види кои от тях по какъв начин работят и за да се осъществи плавен преход към един по-свободен режим през лятото. Вместо да се осъществи този плавен преход, премиера и правителството вдигнаха на практика премиера. Вдигна мерките буквално за няколко дни, поради което тази задача да се види по какъв начин работят мерките с постепенното им сваляне не бе осъществена. А премиерът просто отговори на натиска от страна на заинтересовани организирани групи в българското общество и в българската държава. Още по-малко можеше той да наложи една категорична и принципна политика на ограничение през есента, след като бяха вече започнали продължение на седмици, на месеци вървяха протестите. И беше ясно, че каквато и политика да възприеме държавата, на практика от страна на протестиращите би имало контраполитика. Това пак
пак казвам, не го споменавам като защита на така на опортунистична позиция от страна на властта, но го споменавам като фактор, който също оказа своето въздействие върху забавянето. Ще кажа нещо друго, което е може би в сферата на пожелателното до голяма степен, но един политик не трябва ли да е по-категоричен? В смисъл такъв, дори с риск да загуби рейтинг, избори, дори да се стигне до по-тежки, нали, ситуации, каквито видяхме в Германия. Там имаше много хилен протест срещу мерките, но полицията действаше строго. Един сериозен политик не трябва ли да върви в такива моменти срещу рейтинга си? Категорично трябва да върви срещу рейтинга си. Политиците за това биват избирани на държавни позиции, за да защитават национален интерес, да защитават държавен интерес, а не за да мерят рейтинга си и за да се стремят да вървят по линията на най-малкото съпротивление. Такъв тип политик, такъв тип управленец на нито едно общество не е необходимо. Нека също така да имаме предвид и да кажем, че забавянето на мерките е също така важно от гледна точка на негативните процеси на разпространение на заразата и предвид обстоятелството, че българската здравна система е с ограничени възможности от много дълго време насам. И тези ограничени възможности, може би лекарите и тези, които управляват системата, са направили необходимите стъпки, за да я подготвят, но колко можеш да подготвиш една система, която страда от хронични дефицити, както организационни, така и финансови? А как приемате критиката? И кадрови, извинете, най-вече кадрови. Да, така е факт. Ние имаме проблеми от години, но в същото време видяхме какво става в богата Ломбардия, в Италия, в Съединените щати. Видяхме в Испания, въобще в богати, смятам, уредени страни, колко жертви дадоха. Как приемате критиката на президента Радев, който каза, че, перефразирам грубо, хората не умират от коронавируса, от хаос в системата? С оглед и на цялостното му творчество през последните месеци. Вижте, намирам критиката на президента за нелепа. Намираме за нелепа от гледна точка на неговия статут и на ролята, която той трябва да играе. Той трябва да играе мобилизираща, организираща роля. Той е избран, за да олицетворява нацията и той трябва да излезе в този момент и да каже и да направи неща, които обединяват нацията и които на практика я интегрират лице в лице с опасността, която в момента тя трябва да преживее. Този тип дребнави партизански боричкания показват две неща. Първо, че президента не разбира ролята, която трябва да играе. И второ, че е вкаран, дали доброволно или без да иска, но това не е толкова важно, вкаране в ролята на партизански разправи тогава, когато неговата роля е съвършено различна. И завършваме с една неприятна статистика. Предполагам, сте запознати с изследването на Тренд, което показа над 900 000, според тяхното изследване, над 900 000 българи не вярват в коронавируса. С риск да прозвуча малко крайно, но според мен тези хора в момента се ползват за жертви, за политически игрички. Смисъл, има безскрупулни хора, които са готови, виждат в това един огромен процент господаватели и са брутални и според мен тези хора в момента са използвани. Вижте, искам да бъда ясен от гледна точка на това. Тези хора наистина са, може би, много оплашени. Тези хора са неинформирани. Има много причини за позициите, които заемат. Вярват конспиративни теории и така нататък. Има два основни фактора, които злоупотребяват с тези хора. Първият фактор е популистската политика. Опитът тези хора да бъдат използвани с цел да се берат политически дивиденти за партии, лидери и така нататък. Вторият много контрпродуктивен негативен фактор е ниското равнище на самоосъзнаване на значителни части от българския бизнес елит, който воюва с ограниченията, защото тези ограничения евентуално ще ударят по бизнеса му.
Аз бих разбрал дребния, средния бизнесмен, който наистина понася тежки, тежки удари от тая ситуация, особено ако не бъде подпомогнат от държавата. Но бизнес елита трябва да е наясно, че ако няма ограничения, които да спрат заразата, свободното разпространение на заразата ще нанесе на икономиката и на самия бизнес много по-тежки удари, отколкото самите ограничения, които са призвани да ограничат епидемията. Така е, видяхме, че шведите, които ни ги развяваха като знаме и пример за модел, не само, че допуснаха много жертви, а и нищо не постигнаха икономически. Просто нищо. Само да припомним, че Швеция има 11 пъти повече жертви от съседна Норвегия. Да. А ние вече оглавихме класации за смъртност. Ние сме на първо място в Европейския съюз, въпреки че ни уверяваха, че тук сухи съчки няма. Добре. Благодаря ви за това включване, професоре. Да се надяваме на повече разум и всъщност какво бихте... Нека да завършим сега. Какво бихте призвал хората, които не вярват в коронавируса и наистина в момента са употребявани много грозно от политически бизнес кръгове със своите интереси? Вижте, аз не мога да посъветвам тези хора. Те ще вървят по линията, по логиката на собствените си преживявания. Единственото нещо, което бих могъл да кажа и да препоръчам на всички български граждани, да бъдат лоялни граждани в условия, в които българското общество, българската нация е изправена пред сериозно предизвикателство. Дори да не са съгласни с начина, по който се реагира на това предизвикателство от страна на държавата или от страна на други обществени групи, нека да проявят гражданска доблест и да се съобразят с необходимостта заразата да бъде ограничена с мерки, които не са приятни на никого от нас. Разбрах ви. Благодаря ви за това включване.